Това не е тъжна мелодия. Каква ли? Ами, тя е драматична мелодия. Ами драмата не е тъжна, бе. Значи, още не съм станал. Още не съм станал. Още като спа. Ставам сутринта. Събуждам се тъмън и отварям телефона да го гледам. И пускам видеото. Минава 30 секунди. И той вече ми звъди. Здравейте на всички, добро утро, добър ден, добър вечер. Аз съм Петър Кънчев, SoulRage, и днес отиваме да снимаме. Днескашното видео, това, което ще ви покажа, че снимаме, е част от сцените от нашия филм. Вече е към края си, станаха още 2-3 сцени. Надявам се да не добавяме и силно се надяваме да не повтаряме. Мисля да ни презаписваме някоя друга нова сцена, някоя друга сцена. Защото кофти, лошо. Защото има някои сцени, които просто няма как и малко трудно се ходи и си за малко по-скъпо. Така че ще бъде много забавно. В момента е 8:30. Мисля, целият Бургас спи. Трябва да се видим с павката, ще пием кафе, сокче, това и онова, поне аз това си мисля. Защото се направи една закуска сутринта преди снимки. Това е за сега. До после. Ето го е господин Павел. Той вече се появи на бял свят, той вече е тука. Искам да ми кажете, господин Павел, искам да ми кажете, господине, какво демонстрирате с това ваше поведение? Обяснете ми, с какво демонстрирате с това ваше поведение? Моето поведение е възможно най-дизреспектфул към вас, защото вие закъснявате постоянно. Оговорката ни беше на един така много ранен час, нещо от порядъка на 8:30, за да пием кафе в момента. Колко часа? 9:25. Така да не бъркам часа. 9:25. И ако аз съм този, който се къснява, то ти къв си, бе. И ето вече ме мислят за магаре. Муле. не съм никакво муле. Други хора се наричат муле. Ай, знам се сега, ай, си знаеш какво пред нас. Абе, не е така. Да. Я отвори камерата. Да. Абе, като свършим тая работа, после ще се чуем. Стига снима, бе. Папараци, начи. Айде, ходим. Час 11:11 и малко имам работа. Идеално, трябва че. Но ти бе, където искаш. Дагай, чакай само 5 минути. Не, вече се събрахме. Ще пием кафе. Тя обаче не ми дава шанс да пия кафе. Ще пия кафе в коридора тогава. Айде! Камера, снимка ще бъде. Да. И акшън! Айде, бе! Айде, биш по-малко разхвърлен. Да, на снимката така изглеждаш. Нищо бе сега. Та е в процес на такова. Процесна обработка. Процесна обработка, точно така. Не вече сме в апартамента, къде ще снимаме. Тук е малко кочена. Мисля, не кочена, просто в ремонт, нормално. Малко кочена. Оправя се. Те пора се оправя, така че... Това е работа на нашата. За мен вече, нашия край. Прекалено малко ми плащате. И така, ние вече приключихме. Имате ли някакви въпроси? Да, кога ще си ходим? Да, ние вече приключихме. Сега трябва да събираме нещата. Беше готино, беше хубаво. Даже днес съм доволен от сцените, които направихме. Ти днес е доволен? Да, освен, в смисъл, докато не видим на екран какво ще бъде. Нищо няма да говорим повече. Нищо повече. Трай си! Трябва да си трябва. Не мога, човек! И Веско, кажи, искам да кажеш нещо, някакво мнение. Ами, беше добре. Професионално ниво, оператор, актьори, спонсор. Всичко паричко. А, какво? Много добре. Ама кой? И ти се справя. И ти спонсора най-добре. Няма, ама кой? Ще казва това, който си не. Петър Генч. Как му е чакър? Не съм е фанат. Слово рече!
слово, брей! Аз го си Гена. Да, да. Какво викаш, кой? Мислих, че е Гената, защото нали си Генчи. Гената е друго, човек! Да, да. Ей, така, ние ще се видим по-късно в днескашния влог. Днескашния влог. Аз трябва да... И аз ще правя влог, ама мога, ще бъде в банката. Айде. Ах! След толкова много снимане и работа, и обикаряне, отгладняхме. О, не. В момента осъзнахме.